И хора, продължаваме до където стигнахме на X-Wars. Аз имам 3 златни ябълки. О, не, дойдоха. Ям златна ябълка, отивам се бия. Дойдоха ме. Се бия. Не се бия. Да, бия се. О, бутнах един. Нямам кирка да чупа пътя им. Ама аз бутнах един. Видях го. Бий се. Докато умреш. Аз ще те убия. Падай долу. Падай. И не се връстай. Бутнах го. Трябва ми кирка да се взема. Еми, то кирката наистина че е важна. Злата, ние още ария нямаме, пък. Идват. Какво ще правим? Защо не бяхме ЦСК? Кои? Левски са най-силните. Левски най-силните. Левски са най-силните. Мали, аз влях тяхното царство. И си тръгвам от тяхното. Мамо! Мамо, гонят ма! Вамос! Нашето царство са. Зад теб съм! Пред теб съм! Бяге! Не ги бия. Един идва! Помощ! Бързо! На мен ме убиха! Хора! Издерват ме! Накрая се изтегля как? Не, има след това му говори с мене. То се до мене. Аз тя се бия с, че... Ще имаш ли го? Да. Хора, клипа може да е до тук, защото приятеля се отказа. Ама не се знае. 4 минути. 4 минути е клипа. Ами, се продължава още малко. Да.
И този клип ще бъде 10 минути, както винаги. Правя ги по 10 минути. Аз съм с бандикам, купената, ама... Не е бандикам. Просто съм го направил за 10 минути да правя клипа, ама ще го направя за повече друг път. Да можем да снимам повече и да гледате повече клиповите. То хозуните знаете най-якото. Нашата база! Айде, щупеха ни яйцето. Щупеха ни го. Щупеха ни яйцето. Умирам. Биха. И хора, това ще бъде клипа от мен. Чао, чао.